Празниците са повече от просто дни в календара. Те са моментите, в които сме отново заедно, в които домът се изпълва със смях, спомени и аромат на домашно приготвени сладкиши. Вече 30 години доктор Йоткер е част от споделените радости и сладките жестове, които правят завръщането от дома още по-вълнуващо. С помощта на малка семейна пекарна направихме нещо наистина специално. С вдъхновение и с любов към детайла създадохме едно послание за обич, за уют и споделен миг, което изпратихме към онези, които очакваха с нетърпение своите любими хора. Защото всяко завръщане от дома заслужава да бъде посрещнато с топлина и доктор Йоткер. Години споделяме радостта в България. Доказваме, че малките жестове са от голямо значение.